Чиста съвест, казвам честито, абсолютно заслужена победа. Мога да кажа благодаря на някои, че се отървахме с малко. Разликата в класата беше очевидна. Много ми се искаше да ги затрудниме повече. Много ми се искаше да ги накараме да спечелят на трудна победа. Ами не беше трудна, но пък се опитахме да им партнираме достойно и се радвам, че се получи сравнително приятна игра. Желая им успех за всичко, което правят. Дай Боже, веднъж да се тръгне да направим много стабилен пробив в Шампионска лига този сезон, който просто от тяхното участие там, да се радваме всички, защото това е добре и за имиджа на българския женски футбол. Благодаря за думи. Честит! Тя е, между другото, мой възпитаник, израсла е при мен, така че не мога да не и се радвам искрено. Благодаря. От цялото си сърце. Успех си, Йоденце. Всичко добро.